Коя е комбинацията от бахови есенции за изпит? Това е, моят отговор е, че това е вашата комбинация. Зависи от нагласата на човека. Ето няколко нагласи, които човек може да изпитва. Едната е, може просто човек да изпитва човешки страх. Страх от авторитети, страх от непознати, страх от публика, пред която трябва да говориш. Дали това ще е пред класа, дали това ще е пред учителя, дали това ще е пред публиката, ако си артист и приемаш тази изява като изпит. Все едно като сценична треска. Тогава е подходяща есенцията Мимилас. Ако човек всъщност си мисли, че няма да успее, че нещата няма да се развият по най-добрия начин, че ще се провали, може да е имало и някакви провали в миналото, но не е задължително. Ако гледа някакси песимистично, по-скоро е обезкуражен и не вярва, че нещата ще се случат по най-добрия начин. Може би ще му се падне лош въпрос, с който не е подготвен. И не вярва, че ще се справи. Тогава може да посегне към дженшън, тинтява. Ако този изпит му се струва като нещо нечовешко, като нещо, което няма да се справи, като нещо, което е като някакъв връх, който не може да изкачи, като че няма да му стигнат силите, че ще рухне изведнъж, защото толкова много неща има да направи, толкова много неща има да научи. И това му се струва в този момент невъзможно, тогава може да се свърже и да сложи в комбинацията си елм. Ако човек преди изпита се запитва дали всъщност може да го направи. И вътре в себе си, въпреки че се е подготвил, учил е достатъчно, положил е усилия, някакси не вярва в своите качества и умения. Като ученик, или като артист, или като нещо друго. И смята, че няма достатъчно умения да се прояви, тогава на помощ идва ларч. Ако човек изпитва истински страх, ужас, паника, страхът е толкова голям, че човек се пенява и не е адекватен, тогава може да вземе рок-роуз. И така, всъщност, комбинацията може да е от 1 до 7 цветя. И възможностите са безкрайни. Всъщност, трябва да разберем човека, на когото му предстои изпита, как се отнася към тази ситуация. Аз съм Павлина Николова и съм сертифициран бахов терапевт. Провеждам лични консултации и обучения за цветята на доктор Бах чрез метода Сугестопедия. Надявам се това видео да ви е било полезно. Хубави пролетни дни!